Здравейте, приятели на Биорезонанса! Добре дошли в поредното обучително видео за системата на Web Wellness. И днес бързам да ви зарадвам с една нова тема и тя е свързана с това как да използваме програмите на Web Wellness, които се генерират в програматора, но ние да работим с тях като файл. Каква е причината да създам това видео? Защото много често дадени потребители искат програма, но ако им я запиша и ме намалят 3 пъти и ме изпратя след това, те ще си я запишат в този вариант и реално няма да имат файла. Трябва да го качат в системата на Web Wellness и там да го редактират, а това от Life Balance би било така доста сложно. За целта аз предлагам следния вариант, в който записвам видеото като файл, изпращам го на човека, той си го съхранява и след това, когато реши, добавя се го в системата на Web Wellness, намалява го 2 пъти, 3 пъти, дори може да увеличи двойно дадена програма, ако тя е по-късичка, и след това да се я запише, да се изпрати на своя Life Balance в варианта, в който той иска. За целта, хайде на моя екран, за да ви покажа как става всичко това с най-големи детайли. Ето ни в системата на Web Wellness. Отивам в програматор. Използвам случая да покажа, че тук имаме нов вариант. Програмите за отделните уреди са филтрирани по тях. Ето да речем уреда за вода, който чакаме всеки момент да дойде. Неговото меню е отделено. Ето програми за Life Water. И ето тук ви излизат безплатни и платени програми. В момента има качени някои програми, но тепърва ще учим за тях. Отивам на Life Balance. Избирам си да речем Aura. И ми излиза програма възстановяване на Aura. Цъкам 2 пъти. Добавяме ето тук. След това се правя комплекс. Натискам добавете в комплекса и ето тук отдолу ми излиза програмата Aura. Сега имам следния вариант да направя следното нещо. Да запиша като файл. Записваме като файл Aura. Натискам Save. И след това аз се изпращам, било то на имейл, на Viber, Telegram, няма абсолютно никакво значение. И сега отивам в моя чат и тегля програма, ето примерно комплекс зъби и антисептик. Това, което съм направил за мои партньори. С десен бутон и натискам бутончето Save As. Тъй като аз имам папка комплекси, за да не бъркам с другите комплекси, отивам да речем на десктопа. Ето на десктоп и я записвам. След като съм свалил програмата, отивам в прочетете от файл. Отивам на десктопа. Аз ви съветвам да не записвате на десктопа, а да имате папка комплекси. Избирам всички документи, всички файлове. Имам доста неща на десктопа. И ето тук намирам това файлче, комплекс зъби и антисептик. Цъкам 2 пъти. И хоп, вече програмата ми е на моя компютър, заредена е в системата на Web Wellness. И ето вижте, тук тя е в оригинален вариант. Ако за мен комплекс зъби и антисептик е
8 часа е много дълго време. Намаляме 3 пъти, примерно, и тя вече става 2 часа и 49 минути. Всъщност, тук идеята е, когато някой ви изпрати файла с самите програми, вие да имате възможност първо на вашия компютър в системата на WebWellness да ги трансформирате, да ги редактирате и чак тогава да изпратите на своя Live Balance. Естествено, вариантите са два. Пишете на устройството или запис чрез сървъра и въвеждате номера на своя Live Balance. Аз няма да го правя. Спирам споделянето на екрана, за да се видим на голям екран. Много лесно, много просто е, няма защо да се притеснявате. Вярвам, че това видео ще ви е от полза за това как се борави с системата на WebWellness, по-свободно да работите с самите програми, по-свободно да може вие да си ги правите и да ги използвате, да ги качвате на вашите устройства. Така че пожелавам ви да бъдете живи и здрави. Ползвайте програмите на WebWellness. Съвсем скоро стартирам поредица от видеа, в които ще разказвам различни неща за програмите на WebWellness, подробни обяснения за най-различни, може би най-популярните програми или тези, които съм виждал в моята практика. Така че очаквайте тази поредица. Въобще нагласил съм ви доста интересни теми. Каналът ми буквално ще претърпи огромна промяна, тъй като ще има графици, но за това от следващата седмица. А сега ви казвам чао, бъдете здрави и ако това видео ви е харесало, ударете му по един палец. Ако сте потребители, които за първи път сте на канала ми и нямате абонамент, задължително се абонирайте, това не ви коства нищо, но така ми помага на мен да развивам своя канал. Задължително чукнете в камбанката да не пропускате нито едно видео от мен. Бъдете живи и здрави и до нови срещи!